И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Razer и това е втори епизод от моето оцеляване. Нямам никаква идея какво ще правим в този епизод, просто почвам да снимам, ще го измислим. Така, почвам сега да копая и намирам една айрон. Готино. Мисля този епизод да съберем малко материали и в следващия епизод вече да си направим къща или фермичка, която ще е за пшеница. Защото за сега нямаме нищо друго, нито картофи, нито моркови. Така, тук ще ми е мината. Просто сега реших да копна тук 2-3 купчета и намерих айрон, което е добре. Не знам, миналия епизод беше при няколко дена, не знам какво беше точно станало. Да, тук бяхме събрали някакъв айрон. И това не знам колко ще е интересно, така че мисля още малко покупая, колкото за малко камък. И да. Всъщност няма купая сега. За следващия епизод, че съм по-подготвен, ще го направя извън камера. Така, ние сме имали кабелстон всъщност. Нека сега си направим една кирка. Хубава. Айронка. Няма за къде да го пазя този айрон. Един меч аз имам. Нека го изхъбим. Така. Също сега ще идем да убием някое друго прасе или каквото намерим. Понеже нямам никаква храна в мене. Овца също става, но всъщност не знам дали да я убивам. Нали, по-нататък може да се направя ферма. Тук още една, две. Така, ще убия две тетия. Понеже наистина ми трябват пържоли. Там виждам лава. Винаги е полезно да имаме на около лава. И всъщност клипчето този път ще го направя може и пак 15 минутки. Не зачаках точно кога го пуснах, но колкото стане. Там има още кончета. Лава. Това клипче няма да е от най-интересите, понеже не знам какво да правя в него. Ще посъбера малко храна и най-вероятно... Всъщност, знаете ли, в този епизод ще започна градинка. И установих, че звука е малко по-силен, отколкото трябва да е. Така мисля, че е перфектно. Тук е много красиво. Става рекичка, поне ме макефи. Всъщност, дали да направим тук някъде къща? Някъде тук мисля, че ще се получи доста така красиво. Някъде... Тук някъде... Мисля, че... Да, определено къща ще е тук. Просто така ми харесва мястото. Така, сложим малко си пекнем някоя друга пържола. Много безполезни неща. Имам в мене, малко се разтовариме. И всъщност... да, ще направя градинката. Сега няма да е нищо. Първо трябва да съберем малко семенца. Няма да е нищо, нали, особено. Просто ще засадим малко семена, колкото да имаме някаква пшеница. А за по-нататък ще направим, нали, ферма. Сега ще просто тук ще ги засадим около рекичката. Така, може би и това трябваше да го направя извън камера, но просто пуснах видеото, нямам си на идея какво трябва да правя в този епизод. Още малко само. Всъщност, нека 20 на семенца, даже 30 някъде.
О, не знам дали го виждате, обаче като щупя една такава голяма тревичка и за някакви стотни се появява божур, цветето. Забележете сега. За няколко стотни ще се появи, тогава ще изчезне тази тревичка. Този път не се получи. Това беше странно. Четвърно место. Ето, получи се божур за няколко секунди, ето пак. Просто като хитна това долното блокче, това някакъв бък. Ето се получава и изчезва. Ако отгоре не, само от долното купче. Добре, това е интересно. А сега като се стъмни ще приключим и ще легнем да се спим. Още едно, айде. Аре, още едно. Идеално. Така. Всъщност тук ще стим още малко. Една мотичка да направим. Мисля, че няма смисъл да правим айрон, камънът ще свърши работа. Също с айрона не мисля го къба за сега. Освен за кирки, някой меч, брадва също мисля, че няма смисъл. Така просто колкото за сега да имаме засадена пшеница, за да може да се изхранваме поне до някъде, понеже овцете, нали, както вече казах, ще ги паза за ферма. Еми, това е. Така, извинявам се, между другото за тези дни, понеже имах много работа, нямаше как, изобщо не сядах на компа, нямаше как да заснемам клипове, но пък вие може би сте гледали на Нико клиповете, така че не ви е било толкова скучно. Ако се чуете, сега малко дърво ще посъберем. Просто да си имаме. Всъщност не знам сега дали почна да строя нещо, понеже нямам нито идея за дизайн, нито достатъчно материали. Не знам изобщо. Нямам си на идея. Между другото, аз ще ида малко натам да хвърля един поглед, да видя какъв е терена. Между другото, аз не знам, мисля, че от 1.8 зайците, мисля, че пускат месо. О, идеално! Това има прасенца, тук има кокошки, овце, всяко намерим и зайци или крави. Ще е супер. О, пустиня! Всъщност, за да не стане прекалено скучен този епизод, сега ще експлорна малко, да видя насам какво има. Ще е прекалено добре, в смисъл... Да, казах, ще е прекалено добре да намерим село или пирамида и... веднага намерихме. Така, това мисля, че е горе-долу, понеже ще вземем някакви айтеми сега отвътре. Ще е по-добре да намерим село, но и на пирамида съм доволен. Тъкмо затова си мислех, че ако намерим село, ще си вземем картофи и моркови. Това мисля, че беше от... Това мисля, че в старите апдейти беше от вълна, но сега се го направи от глина. Интересно. Така. Добре, седло, конска броня. Горе-долу.
Така, тук кокали, сега ще ги използваме за фермата, малко айрон и това. Става горе-долу. Така, селото наистина ще да е по-добрия вариант, но и на това съм доволен. Всъщност ще добре честите. Откъде влезнах само. Не искам да се занимавам да копая. Просто... Понеже е зарината от всякъде тази пирамида. Но май няма намер откъде да... А, то отгоре бе. Мале. Много съм сляп. Мисля, от тук ще можем да излезем също. Да. Еми окей. Това беше горе-долу. Тук има сламп, което също е много добре. В смисъл... Колко много добре. Аз обичам да имам няколко баяма близко до мене. Добре, тук има пещера. Защото това е доста голяма пещера с айрон, обаче не мисля сега да слизам. Така, всички тези неща ще ги запомня за следващите епизоди. Ще дойдем, ще експлорваме, ще посъберем някой материал друг. Така, тук между другото има навсякъде коне. Макар че аз не обичам много да се придвижвам с тях или изобщо да ги използвам, не мисля, че са много практични. О, тук пак нещо образувано така. Ще я кажа, че има още една пирамида, обаче това някак да стане. О, още един байон. Всъщност ще взема да се върна. Да не е да се отдалеча прекалено много. Мисля, това го направих колкото да ми ви е много скучно и без това намерихме една пирамида, което е добре. Сега мисля да поработя малко по мината. Така, мисля, че за тези дни ще има епизоди и на CS, и на Battlefield, но не съм сигурен. Ще снимаме с Нико, ще говорим по скайпа, ще има забавни клипчета на SAMP и на CS Source. На CSGO вече е друго нещо, в смисъл само аз може би ще снимам. Не се знае кога и не се знае дали ще е скоро, но най-вероятно ще има клипове. Така, само да видим на къде съм... На къде се... Май се загубихме. Не мисля. Аз трябва вече в смисъл да си стегля някакъв фрейм, минимап или нещо такова, не знам дали ще позволите, наистина, понеже това не може да се каже, че по някакъв начин чит, то всъщност изобщо не е чит. Току-що май се изгубихме. О, стига де. Защо съм толкова неориентирован? Неориентиран де. Добре, тук нищо не ми е познато. Оф, какво стана сега де? Мисля, че току-що прецакахме всички... Току-що прецакахме целия епизод. Просто не знам как може така да се загубя. Добре, това определено не трябваше да се случва. Така, ако сте видяли откъде съм дошъл, вие 100% знаете откъде съм дошъл и аз може сега да паузирам клипчето и да го изгледам. Защото това беше възможно най-шибания начин да се губи. Мисля, че от тук дойдохме, тук някъде трябва да е пирамидата. Я да видим.
Тая е пирамидата. Значи сме право насам, ако не се лъжа. Някъде насам ще вървим и ще се намерим. И току-що ви изгубих ценното време да обикалям и да се загубя. Да, мале как му съм толкова прост, значи не знам изобщо. Изобщо не сме били далече, но просто по някакъв начин за малко мисля, че сме се изгубили. Добре, че се намерихме, макар че то няма кой знае какво тука. Но просто това място ми харесва и тук мисля да е къщата. И затова ще да е малко кофти. Често е често. Тук ще направим малко често румче. Така, за времето тук ще... Аз няма да се задържам много тук, но за сега поне... Така, за сега поне да имаме повече честчета. Всъщност... Така, не ми трябва повече. Ще ги паза, може за вълци да се намерим, да ги опитомим, или просто... За сега не ми трябва повече. Бълмил. Така. Те ще оберем. Всъщност, ако направих тук не съм с... Грозното стана. Все тая. Все ще се преверям да се наспим. И също се сетих, че конете могат да се опитомяват. Съжалявам, но просто се върнах от училище и съм малко така заспал. Затова и станаха всичките тия проблеми. Ще има клип, ще продължи още 5 минутки. Мисля го спирам, понеже току-що видях часовника. Скелетънче, ела бе. Така, много шивано се получава, ако сте в океана или голямо езеро или така река и някакъв скелетън ви кампи в водата или на същото, вие не можете да стигнете до него да го ударите, понеже той постоянно ви отблъсква и се получава много гадно, понеже може да ви убие, ако сте по-начинащи. Така, да видим кой кон е с колко сърца е. Всъщност за сега не знам за какво ще ми е кон. Просто е така, имаме седло, имаме всичко. Що пък да не си опитомим. Също за мен не са най-важни сърцата, за мен е важен коня да може да скача и да е горе-долу бърз. Но тук понеже е пълно с коне, защо ли да не си изберем, в смисъл. Ето мисля, че ще е добър. Не дей умирай бе, приятел. Така. Аре де. Вече си вироглав. Това тук. Айде сега да я преди цигани. А то пак съм убия. Пич, аз ти ли казах нещо е? Откъде се самоубиваш бе? Просто... Няма смисъл, човек. Остани жив. Остани жив по-добре. Ти пак и най-вече смисъл най-накрая се опитомиш вече. Ми писна. Ти си готова, бе. Що не кажеш? Сега ще да кажеш някакъв некадърен ли? Да, току-що опитомихме най-негодния кон, който съм виждал. Две купчета не мога да скочи, иначе ще се спърнем буклук. Мах се.
Сега трябва да си губим времето с тия букуци. Как може то да не скочи две купчета, бе? До сега го опитомявах 10 минути. Добре, това клипче определено не се получи. Просто защото не можем да си опитомим кон половин час. Изгубихме се, нищо съществено, но намерихме малко айрон. Тай, че искам да опитам да свършвам клипа, бе. То сега нямам лопата. Сериозно ли? Мисля, че те ще се хуи. Какво ще стане? Ето, кафевички. Кеф има. Кеф има, брат. По-бързо, моля те. Моля те. Аре, дай преди цигани, моля те. Давай. Те баши са. Браво. Добре, какво ще става? Това е за този епизод. В смисъл, с толкова ще бъдем по-точно. Просто не ми занимава повече. Така, 2 купчета. Пич, моля те. О, дори не го... Натиснах на оранжево и той го скочи. Добре, той е хубав. Май. Добре. И е сравнително бърз. Уоу. Добре, този кон наистина е хубав. Така, звъженци нямам, разбира се. О, имаш сламп. Добре, извън камера ще го направя. Ще дадо слампа, ще убия някой слайм. Дано да ми пусне... слаймбол и да направя въженце. Така, ти за сега ще стоиш тук. Аре, по-бързо, че ще избяга, бе. Така. Това е новият ти дом пич. Оправи се. От сега нататъка. Добре, тук не мога да сложа, той мисля, че не може да избяга. Така, тук ще си го наблюдаваме така. Добре, смисъл всеки случай да го ограда. И този епизод знам, че беше пълен букук, нищо съществено, но има малко уит, малко айрон, конче и такива глупости. И абонирайте се, харесайте за още такива клипчета и до скоро!